Уважаеми зрители, предаването Студио 18, а сега казвам добър вечер на Звездомир Андронов. С него ще продължим разговора от миналата седмица. Разбира се, с меко казано нелицеприятната кампания, която е в абсолютен ход от Шалом, от Леа Коен и от прочие така наречени общественици в българското общество. Добър вечер, господин Андронов. В миналата седмица загатнахте за голяма част от тезите, които застъпват тези хора и че те не отговарят на истината. Всъщност, ние с вас се разбрахме да продължим този разговор, защото има достатъчно научна литература, която може да обори тезите, които те лансират в българското общество. Един такъв е случая, че евреите са били мачкани в българското общество, тогава, когато са били накарани да носят въпросната Давидова звезда. Много сте прав. И то не само литература има безкрайно наука, като може да обори тези, а има и много документи. И всъщност в една част от литературата се цитират именно такива документи, които тотално опровергават тезите на Леа Коен и Шалом, с които те искат да вменят вина на българския народ, като той въобще няма. Аз за това сега искам да покажа две книги, които именно показват, и то най-вече с документи, какво всъщност се е случило и какво е било отношението към българските евреи и как те де-факто са били спасени, и то не само както се представи от няколко човека, начало с Димитър Пешев анонимни хора от българския народ, а от широк прослойка в българската власт, в българското управление по това време, начало с цар Борис III. Първата книга, която искам да ви покажа, за която искам да кажа нещо, е тази книга. Казва се Духът на царя от Михаил Кунчев. Като цяло препоръчвам всеки тази книга, който се интересува от личността на цар Борис III, защото тя по един много приятен и увлекателен начин представя личността на цар Борис III и неговата връзка с българския народ. Това не е една академична биография. Всъщност, чрез лични истории от живота на царя показва какво значение имало той за българския народ, как той е бил прият от българския народ. И в тази книга има всъщност цяла глава, посветена на цар Борис III и евреите, и по-точно спасението на българските евреи вероятно на Втората световна война. Сега това, което искам да ще прочета съвсем кратък откъс от тази глава, а в нея се цитира един документ, който самият автор, сега не знам дали ще се види, тук е фотокопия от този документ. Документът представлява доклад, който на 16 февруари 1943 година Бекерле, това е по това време немският посланник в София, представителя на Райха, изпраща до отговорния държавен секретар в германското външно министерство. И всъщност в този доклад, той, който е от няколко страници, той наобщо се оплаква от държанието и въобще действията на българската държава спрямо евреите, защото, както нали, той пише, те не отговарят на желанието на немската държава по това време. И така, специално целият документ, който е цитиран тук, е много интересен. Разбира се, сега нямаме време да го прочетеме. Ще прочета едни така кратки откъси, като например този.
На 39-ти министърът на правосъдието Партов, значи, забележете, тук говорим на министър на правосъдието, нали, не, не за някой второразряден държавен служител, провежда среща с комисар Белев, на която настоява, че евреите няма да бъдат задължени да си поставят обозначителни знаци, че няма да бъдат изселвани и че мерките няма да бъдат обвързани с никакви срокове. Освен това, министърът иска от комисара цялостно увеличение за евреите. Пак казваме, тук това не го пише някой българин, който цели да така след 70 години да изкара по-добре, както са били, а го пише немския посланик, който няма никаква причина да пише неща, които не са верни. Така. Още един отказ. Освен съпричеството на многобройни депутати от правителственото мнозинство пред Белев, сам царят се намеса пряко в полза на евреите в различни случаи с различни лица от близкото си обкръжение. Така, например, царският секретар Балван веднага се заинтересува в комисарството за болен евреин, който живее близо до царската лятна резиденция. Балван буквално казва: царят нарежда. Различни лица от царската канцелария приемат стъпки директно пред Белев и издават заповеди за настаняване и облегчаване на евреите. Тук той е сложен и почитано и в самата книга, която казва «Царят нарежда», как го е написал Бекерле. И само още един отказ, който е наистина много показателен. Рогатното поведение на евреите и незачитането на държавните разпоредби се насърчава в значителна степен от напълно безличното отношение на по-голяма част от българското население. Чуждият наблюдател смята за особен пропуск факта, че целта и смисълът на мерките, предприяти от еврейското законодателство, по никакъв начин не са сведени до знанието на българското население чрез пропаганда, информационни статии, вестниците и други подобни. Широките маси изобщо не осъзнават, че самите те трябва да участват в сегрегацията на евреите. Вярно е, че първите дни евреите очевидно не са се чувствали съвсем комфортно с нашивките на себе си, но са получили толкова много изрази на съчувствие от заблуденото население, сега направо се гордят с нашивките си. И сега забележете. Това, което прави най-много впечатление е, че евреите носят нашивките си до нашивките си национални символи и дори значки с образа на царя и царицата. Това е монархофашиста време... Борис, който така е съсипал живота на тези хора, те го възхваляват по този начин. Да, да. Това е същия човек, който според Леа Коен и хората от Чоло, де-факто е имал голямо желание да депортира през 1000 евреи и те да бъдат умъртвени, но някакси не му се е получило. Защото това всъщност е тезата на Леа Коен. Може би малко след нашия последен разговор или малко преди това по-скоро излезе една друга новина, която не беше много широко отразена, но показателна и е свързана с това, за което говориме. Всъщност става въпрос за това, че Яков Джераси, който е от Международна фондация България, по името може да се сетя, разбира, че това е български еврейн, в писмо до президента предлага цар Борис III да бъде посмъртно награден с орден Стара планина. Което всеки би казал чудесно, нали, хубаво, но единствено от организация на евреите в България Шалом веднага скачат на това предложение и с дори почти заплахи се опитват да дискредитират и самия Яков Джераси и инициативата, като разбира се обясняват пак какъв злодей е цар Борис III, как всъщност той няма нищо общо с спасението на евреите в България, как обратно той е работил за тероризирането им на тези хора, как те са били унижавани благодаря на него и така нататък.
Това казват Шалом, а вижте какво са правили и как са мислили българските евреи преди 70 години. Си замислете дали, ако тези хора сега бяха живи, дали въобще щяха да бъдат съгласни с тези, които днеска се представят, че говорят името на еврейската общност в България. Както казах и в предишното предаване, всъщност те първо още говорят от цялата еврейска общност, която в България е много малка, според последното преброяване не повече от 1160 души. И всъщност това трябва да го кажем съвсем ясно. Това са едни криптокомунисти. Това са хора, които нападат цар Борис III и царство България. Не всъщност заради това, което те са правили срещу евреите, го нападат заради своите леви или комунистически убеждения и заради своята обвързаност всъщност с комунистическата ваза в България преди 10 ноември. Защото ако погледнете биографиите на тези хора, ще видите, че те са тясно свързани с комунистическата власт. Дори всъщност самата кампания срещу България започна от един от бившите председатели на Шалом, Емил Кало, който беше няколко пъти депутат от БСП в Народното събрание. Беше и от приближените на Първанов. Именно. Така че много ясно се вижда връзката и всъщност мотивацията на тези хора не е някакво мнимо гонение и терор срещу евреите, а всъщност техните комунистически убеждения и само че те, защото нали, не могат да кажат или не искат да кажат ние сме леви, ние сме социалисти или комунисти и затова не харесваме цар Борис III или царство България, властта тогава, много по-удобно за тях е да кажат ние сме евреи и тъй като евреите в България са били жертва на някакво гонение и терор от страна на властта и най-вече на цар Борис III, затова ние сме срещу него. Добре, но повдигането за пореден път на този въпрос, всъщност то не е за пореден път, защото тя кампанията им просто се засилва. Изглежда сякаш се търси някаква друга компенсация. Те непрекъснато говорят за това без да го назовават. Те казват, нали, трябва първо извинение, а след това компенсация. Според вас какво може да се крие в това послание? Ами, няма да се очуда, ако след време от едно просто извинение, всъщност вече се заговори и за финансови компенсации и репарации. И всъщност стане ясно, че тази малка клика около Шалом просто се стреми да се обгазва финансово от историята, без да има никаква причина за това и без де-факто никой от тези хора, които тогава е живял в България, от тези евреи, да ги оконощи и по някакъв начин те да имат пряка връзка с тези хора и по някакъв начин да представляват техните наследници. Защото знаем, че огромна част от евреите в България, които понякога, че не са пострадали и не са били депортирани в Втората световна война. След края на войната всъщност заминават в новосформираната държава Израел. И всъщност тук остават само тази малка част от фашистския режим не успява да ги изгони, но идващите комунисти успяват да го направят. Именно. Така че аз го казах и миналото предаване, според мен тук се целят лични изгоди и то най-вече може би финансови, които да последват и за това с такива усилия се опитва да бъде вменена вина на българския народ. Защото друга причина според мен няма и не може да има.
Добре, но техните послания, техните тези всъщност вредят и във външнополитически план на България. Всъщност мита за Македония се крепи на това, че фашистският окупатор от България е дошъл и нали, те са го отхвърлили, освободили са се, но ето нали, ние носим вината за избиването на онези 11 000 евреи от Македония и Беломорска Тракия. И всъщност това прехвърлено в днешните условия, то продължава да вреди изключително на България. Точно така, със своите действия те всъщност наливат вода в пелницата на събокомунистическата власт в Македония, която от 40-та година насам развява картата на, нали, на българския фашизъм и как този фашизъм е виновен за депортацията на 11 300, мисля, че бяха евреи от Беломорието и Македония. Въпреки, че абсолютно ясно е, че тогава тези земи са били само инициативни от българска власт, но не са били юридически в пределите на Трансто България и че тази депортация е била по инициативата на няска държава, а не на инициативата на българските власти. И тук искам да цитирам нещо друго. То е свързано с депутацията на тези евреи. И става въпрос за следното. През 1967 година в Германия, в Федерална Германия, в Западна Германия, започва дело срещу Бекерле, както вече казах, посланика на Германия в България по време на войната. И срещу Фриц фон Хан. Това е легационният секретар, който всъщност отговаря за депортацията на тези 11300 евреи. Делото има много заседания, включва чак октомври 1968 година, като самият Бекерле бъдете е оправдан, но Фриц фон Хан заради своята роля в тази депортация осъден на 8 години затвор. Но какво че дебе в съдебното решение на съда, където се казва: депортацията е продукт на редица действия на най-висшето държавно ръководство на Германия. Що се отнася до България? Нямаше друга държава, която да предприеме толкова решителни действия срещу хитлеристка Германия. Това го казва немския съд, казва 68 година, когато става въпрос именно за тази депортация. Нещо, което е протоколирано, то е официално. Това не са неща, които ние си измисляме с вас и не са по спомените или по разказа на този или онзи. Именно тук не говорим за някои лични впечатления, спомени, части на даден човек, които може да разбира се винаги са субективни. Тук говорим за обективни неща. Също документите, които цитирах, например, на този доклад, който е поместен в книгата «Духът на царя» на Михаил Кунчев, той е взет от архива на немското външно министерство, но той е публичен. Т.е. всеки, който пожелае, може да го намери в немски архив. В книгата на Михаил Кунчев е цитиран архивната единица и още, ако всеки иска да провери. И в тази връзка искам да покажа и още една книга. Не знам дали се вижда. Тя се казва «Почти невъзможното» на Георги Боздоганов. Тя третира малко по-друг аспект от заслугата на България за спасяването на евреи в Втората световна война, като тук не става въпрос за най-вече за евреи от България, български евреи, български граждани, а става въпрос за евреи, граждани от други държави, на които България е помогнала чрез даването на визи и временни паспорти да се спасат и да се евакуират в Палестина, която по това време е английска колония на Великобритания. Книгата също е много интересна на Георги Боздоганов. Всъщност тя е почти изцяло само съдържа документи. Документи както от българския архив, английския, германския, дори израелския архив. Така, това също е документи, които всеки може да провери, т.е. не е голословно говорене. И тук искам само да нещо много кратко и ще го покажа. Това е една статия от вестник Зора.
сигурно знаете, вестник Зора е бил по това време в Търсто България най-високо тиражирания, най-популярният вестник, наричан още българския Таймс. И в тази статия от това е 3 март 1943 година. Заглавието на статията е преговорите за изселването на евреи от България са завършили. И така се пише. Днес британски посланник в Вашингтон, Лорд Халифакс, е известил на Еврейския конгрес, че преговорите между България и Великобритания за изселването за Палестина, 4000 възрастни евреи, 4000 деца са завършили успешно. Забележете, това е 40-та година, когато България официално е в война с Великобритания. Да, от другата страна. Обаче, да, България прави всичко възможно тези евреи, които не са български граждани, да ги, и това става най-често и с български кораби, с български параходи, да ги транспортира и да ги превози до Палестина, за да бъдат те в безопасност на английска територия. И казвам, това е статия в най-големия по това време български вестник, т.е. това не е била и някаква тайна, или не е правилно дори толкова подмолно и тайна. Книгата е пълна с подобни документи, доказателства за ролята на България в връзка с еврейския въпрос по това време. Така че, който иска и е непредубеден, може да открие безкрайно доказателства за това, какво е направила България за евреите в България, а и не само. Всичко друго вече, което се върши и се говори от Леа Коен и Шалом, както казах, има други подбуди и всъщност там целта не е да се крие истината или да се работи за истината и за реалното случило се, а за да се манипулира историята с цел лична облага. Благодаря за това ваше участие. За Зоздомир Андронов, лидерът на БНС. Много ценна информация и данни за това как всъщност реално се развивала тази изключително драматична сага от българската история. Благодаря ви още веднъж.